Искам да споделя с вас неща, които никога не би ви трябвало да купувате, ако живеете минималистичен начин на живот и защо да живеете такъв. Не всеки е минималист по подразбиране, нали така? Когато станете минималист, ще се научите да не купувате определени неща, които могат да противоречат на минимализма. Ако обаче искате да бъдете минималист, може би в крайна сметка ще съжалявате за някои неща, които сте си купили, преди да сте решили да живеете такъв начин на живот. Съжаленията не трябва да ви спират да продължавате напред, но със сигурност тези съжаления са длъжни да ви научат на нещо ново в вашето бъдеще. Аз не се опитвам да ви обидя, ако кажа нещо, което все още правите. Опитвам се да бъда максимално неутрална. Моля, не се засягайте, тъй като правя това с цел да ви помогна. Здравейте! Добре дошли в моя канал Успех с Антуанета и това е една серия за минимализъм, защото минималистичният начин на живот води до спестявания и да започнете да инвестирате. Радвам се да ви представя днешното си издание. Аз съм длъжна да съм убедена, че ви давам всичко необходимо, за да може вие да водите един здравословен, екологичен живот, минималистичен живот, който да ви доведе и до финансова независимост. И така, аз съм голям екологичен ентусиаст, така че моята информация винаги е в съответствие с опазването на човешкия живот, както на планетата, като цяло. И ако искате да научите повече за екологията и да виждате други подобни издания, защо не се присъедините към моя канал, а също така и към други ми канал Здраве и вода. Може да посетите нашия Facebook, да се присъедините към нашите групи и това ще ви даде достъп до каквато и да е новина или информация, идваща от нашия канал. И така, моите видеоклипове са винаги вълнуващи, поне аз така си мисля, информативни, така че можете да ме насърчавате, като ми казвате повече в коментарите, като си натиснете бутончето харесвам и споделям и по този начин помагате на YouTube алгоритъма да показва нашите видеа на повече хора. И в полето за коментари отдолу може да се оставите вашите коментари, вашите мисли и възгледи. И така, нека да преминем направо към темата. Кои са онези неща, които един минималист не би трябвало да купува? Някои продукти за грижа за кожата, специално при нас жените. Да, всеки иска да се увери, че изглежда възможно най-млад и най-красив. Днес на пазара има много продукти за грижа на кожата. Но някои от тях са добри, но повечето от тях се разминават за целта на минимализма. Някои от тези продукти дават резултати, които не траят достатъчно дълго, други са много-много скъпи. По-доброто решение би било да използвате естествени продукти, които са много по-евтини и всъщност могат да ви дадат много по-добър резултат. Един пример за това е кокосово масло. И така, стъклени контейнери за съхранение. По същия начин, в повечето кухни и къщи по света, днес хората се опитват да изглеждат толкова перфектни, всичко да бъде подредено, наредено. Това, което не успяват обаче да разберат е, че понякога факта, че някой изглежда перфектно, не го прави перфектен. И ето го и със стъклените контейнери за съхранение са отлични примери. Представете си, че поставяте всичките си зърнени храни, подправки, четки и така нататък в едни хубави стъклени съдове за съхранение с хубави малки етикети върху тях. Това изглежда невероятно красиво, нали? Е, отделете минута, за да помислите колко бихте могли да спестите, ако не е необходимо да купувате тези стъклени бурканчета. Бихте могли да изберете по-устойчива и една по-евтина опция. И нека да я обсъдим сега. Купувате ли кисели краставички, доматини, сосове, лютиница или подобни продукти? И ако е да, очевидно ще забележите, че те идват в стъклени бурканчета. По-устойчив и спестяващ пари вариант би било повторното използване на бурканчетата, т.е. след измиването им. Етикетите могат да бъдат променени и след това да се използват за съхраняване на различни други неща. Това правя аз вкъщи. Събирам непрекъснато бурканчета, защото знаете, че пия канген вода и когато раздавам различните видови вода, използвам и тези стъклени бурканчета. И всичко се рециклира. И така,
Ами какво ще кажем за скъпи дрехи? Хубаво е да имате колекция от дрехи. Всъщност е страхотно да знаете, че уседът ви за облекло и гардеробът ви са наистина първокласни, но фактът е, че не би трябвало да са прекалено скъпи. Не е нужно да жертвате финансовата си свобода и психическото си щастие, само за да сте сигурни, че поддържате естетичен гардероб. Не е необходимо да купувате всички тези дрехи и аксесуари, за да съвпадат. Защото в крайна сметка може да не ги носите или да ги носите по-рядко, отколкото бихте искали. Определено ще има и други дизайни и стилове, които може да изглеждат много по-добре и за по-малко време, ако не сте минималист, може да искате да си закупите тези по-нови дрехи. Винаги е по-добре да се насочите към дрехи, които съвпадат с вашия бюджет. Ако трябва да купите тези артикули, уверете се, че това е по-минималистичен начин. Закупуване на артикули с несигурност. Има много неща, които хората купуват не защото се нуждаят от тях сега, а поради несигурност. Ами ако е това, ами ако онова, затова със сигурност не е добра причина да купуваме нещо и колкото по-рано го разберем, толкова по-близо сме да достигнем този минималистичен начин на живота. Дори някои минималисти се попадат в тази ситуация. Когато купуваме продукти, тъй като те се продават, това попада в същата категория. Задаването на въпроса ами ако може да ви накара да почувствате, че пестите пари, дългосрочен план ще осъзнае, че всъщност не пестите парички. Закупуването на чисто нови артикули, т.е. на чисто нови дрехи и вещи. Ако сте минималист, трябва винаги да се опитвате да намалите количеството на нови артикули, които купувате. Това е така, защото тези нови артикули струват най-много и въпреки това ви осигуряват почти същото ниво на удовлетворение, което другите използвани артикули могат да ви дадат. Тези използвани артикули намаляват стойността си с течение на времето. Така че, защо да ни купите артикули, които вече са намалили разходите си? По този начин ще можете да спестите много повече парички, отколкото бихте имали, ако сте закупили един нов артикул. Не казваме, че не трябва да купувате предмети, от които се нуждаете или искате. Само внимавайте да ни купувате лесно неща, които се обесценяват. Вместо това купувайте продуктите, които са намалили по стойност, но не и по качество. И така, в заключение, след като станете минималист, ще има много продукти, за които бихте съжалявали, че сте си купили, обаче това ще ви бъде за урок. Затова извадете листи хартия и химикал и напишете онези неща, които смятате, че не би трябвало да купувате като минималист. И използвайте това, за да споделите с някого за минимализма. И така, споделете с нас вашите виждания и коментари в полето за коментари отдолу. И така, може би някой ще попитат какво е минимализъм. Трябваше да започна с това още в началото на видеото. Аз имам няколко такива видеа, може да ги намерите тук в моя канал, специално за минимализъм. Това е начин да живеете с наистина само с необходимото и да не се харчат безразборно пари за всякакви неща. Защото живеем в един модерен свят, в един технологичен свят и всеки иска да притежава всичко. Но това не е начина да бъдем щастливи. Начин е да постигнем една финансова независимост и този минималистичен начин на живот ни помага да започнем такъв живот. Затова той е свързан ръка с ръка с екологията, с здравето и затова няколко пъти ви казвам, че моя минималистичен начин на живот свързан с опазването на околната среда, свързан с канген вода, защото тя ми помогна още повече да усъвършенствам моя начин на живот. Минималистичният ми начин на живот и затова по този начин аз успявам да спестявам повече и да имам възможност да инвестирам. И така, наистина се надявам, че това видео ви беше полезно. Мога да ви говоря още много и много за минимализма, но ще го оставя за някои други видеа, защото има много неща, от които вие може да се лишите и да не си купувате, а да си го правите вкъщи и да спестявате парички. И така, благодаря ви, че бяхте с мен и съвсем доскоро. Живи, здрави и много мотивирани!